Петко Киряков Калоянов, останал в народната памет като капитан Петко войвода, е роден на 6 декември 1844 г. в българското село Дуган Хисар. Майка му се казва Груда от известния род на Калояновци, а името на баща му е Кирко Каракирков. Детството на бъдещия войвода протича кротко и обикновенно сред 8 братя и сестри, които се трудят заедно с родителите си по нивите за препитание на многолюдното семейство. Когато станал на 10 години, Петко помолил баща си да го прати да учи писмо и четмо, но родителят на бъдещия войвода, сам безкнижен, сметнал това за ненужно и вместо в училище пратил сина си да пасе овце в едно турско село. Навършвайки 15 години, той заявил отново желанието си да учи и въпреки несъгласието на баща си, Петко на своя глава отишъл в селския метох, където 2 години се учил да чете и пише. Учението му допаднало и той намислил да навлезе в по-голямата наука, но точно тогава се случва онази мрачна трагедия в живота му, която го отказва от книжовното поприще и го превръща в хайдутин. Пратени от Бея въоръжени турци убиват по-големия брат на Петко, Матю и братовчетин Вълчо и ги захвърлят във водите на река Марица. Петко запечатва страшната картина в сърцето си, където след първите пристъпи на жалост и тъга кипнала неутолимата жажда за отмъщение. Така дошло смелото решение да стане хайдутин и да се разправи с убийците на брат си. През пролетта на 1861 година той организира малка хайдушка чета, с която започва да действа в родния си край. Но през 1863 година той е заловен от турските власти, успява да избяга и подновява хайдушката си дейност. През есента на 1864 година българският войвода пристига в Атина и става слушател във военното училище. След краткия си престой той заминава за Италия и в началото на 1866 година се среща с Джузепе Гарибалди. Петко войвода отсяда в дома му, където двамата организират прочутата гарибалдийска дружина в състав от 220 италианци и 67 българи, която участва в Критското въстание. През 1869 година организира отряд, с който по-късно се включва в руско-турската освободителна война. Заради заслугите си той, заедно с генерал Скобелев, заминава за Москва, където е представен на руския император Александър II и удостоен с високото звание капитан на руската армия. Капитан Петко войвода, той на Траки си думаше, Траки си верни кумитке, дюзгюн линии
Той остава верен на своите принципи, на изострената социална чувствителност, на своята последователна непримиримост към всяко потисничество, към всеки политически терор и насилие. Заради своите русофилски убеждения Петко влиза в конфликт с Стефан Стамболов и през 1892 година е обвинен в опит за атентат срещу него. Арестуван е и е интерниран в Трявна, където умира през 1900 година. Реката мине от тука, керима бяла ханамка с кервана злато. Като една от най-ярките личности в историята на национално-освободителното движение в Тракия, най-популярният тракийски бунтовник, хайдутин, революционер и войвода, за когото народът е запазил незаличими спомени и възпял в песните си, е капитан Петко Войвода, посветил живота си на освобождението на българските тракийски земи и обединението им с родината. Много са песните за него. Една от най-популярните е за Керима Кадъна. За нея съществува следния разказ, който си спомня Елена Огнянова, чула го в село Тенево, Ямболско през 1950 година.